Виж, ти да държи. Държи са. Бати. Докторе, снимат на вече, да знаеш. Стягай са. Стягай са, докторе. Вече сме в Стягаме ефир. назад. До Япония, до Токио назад. Една обиколка на стадиона. Няма да може, няма да може. Ти ще бъде невероятно да направи. Ти ще бъде някакъв рекорд. Левченски рекорд за тази купа лета отвънка. Ще направи на него една така статуя. Човека, който обиколи по оградата стадиона. Тама ще видим за колко време ще го минеш това разстояние, където тръгна.